Супергероя ми. Супергероя ми, знаеш ли? Защото това е по сценарий, ма не Не мога да запомня. Искате ли сега? Приготвили ли сте се снежинките? Чакай само да го закачим това петно. Боби! Боби, айде да пеем сега! Айде снежинките! Готови ли сте? Тихо се сипе първия сняг, гален нощипе пуските пак. На двора стария фон, снежко затрупа всичко навън. Не чувам. Снежко затрупа всичко навън.